И здравейте хора, това е пети епизод, мисля, на Мега Майнкрафт оцеляване. И да, това направих кола да ни се вижда отдалеч къщата, направих си къща, фермички за тикви, за такова. Тук си направих ферма за животни и нека да разгледам къща. Мъничка, има окраски, скромна. И тя, докато нямаше, аз си намерих 5 диаманта и лава. И с 5 диаманта си направих неща. Имаше айрон. Всичко си направих. Заснех на клип това. Заснех на клип как намирам диамантите, но без да исках го изтрих. И сега просто много съжалявам. Просто съм много тъпа. Как можах да го изтрия? Това беше идеално клип. По-добър клип не съм правила, но така живота. Аз мисля да си отделям ферма. Да. Ще дам на кравата. Повече обичам козата на вас. И да, хора. Много се ядосах, просто не мога да пиша колко съм много. Да, другия епизод беше доста по-дългичатки, но сега вече не се сещам какво да правя, като вече не се сещам. Чак съм много справя. О, е! О, е! Гледай. Няма време. Да. И мисля, това е този епизод. Малко по-кратичък ще е, но просто не се сещам какво правя. Много беше тъпо как го изтрих този клип. Не знам. Имат си водичка, ти я запием. Знам, че те не могат да пият. Това кога порасна? Кога? Защо? О, не. Ето ще ви покажа какво беше на табелката. Къща на Мартина. На табелката. Да. Така. Ето вижте. Или вие лайн. Да, вие не го виждате в момента. Правя си нещо. Искам да ви го покажа, но не мога. Мога само да снимам. Съжалявам, че не го виждате. Искам още да има. Сега ще ви покажа къде беше. Ето тук имаше един диамант. Ето тук горе имаше диаманти и много такива. Не съм ги отчупила на всичките. Ето тук това беше пълно слава. И тук имаше 2 диаманта. Но вече отидох си. Абе, къде ли се бе? Макар ли е точно 9, точно 5? Точно ми стигна. Как ли е? Хайде да кажете ми сега. Просто... Още много се ядосам, че на клип го изтрих.
Толкова ми е яд. Толкова ми е яд, че... Оф, не знам какво ви кажа. Много ме е яд. Сега, моля да... Ще се опитам сега да не го изтрия. И аз малко точно да се направя така. Много съм скромна. И да, малко ще излезе малко. Чисто. Тази овца, защо се скрива там? Защо окото й беше толкова страшно? И слезе. Май ме гони. Идва към мен. Страх ме. Да, бе, страх ме от една овца. Искам... Не искам. Херобрайн. Искам ли Херобрайн? Не. Не искам да се такова. А на мен командите включени ли са ми? Не, изключени. Не, гледай колко съм тъп. Какво направих се? Време. Творчески всяко направя. Общо не знам какво направих. Пишете ми в коментари какво съм направила, че не разбрах. И да, благодаря за новото. Ако ви хареса клипът, цъкнете лайк, ако не, опръсна долу, абонирайте се мен и довиждане.